Тук мога да говоря за моят събрат, мога да го нарича така, защото той самия смята, че ние сме от една фамилия. Корейцът Хван Джан Нам. Хван е този, който успя да ми даде, не само на мен, ми на Георгия Велептаде, много знания по отношение на бойните изкуства. За Хван не се говори много. Той самият е професор. Роден е в Извинявай, спирай. Как се казваше столицата на Корея? Пхенян и Сеул. Значи Сеул е на Южна Корея, пък Пхенян е на Север. Той е роден в Сеул и е потомствен наследник на фамилията, която са били охранителите на корейският крал. Знанието, което той придобива, е дадено от неговият роднина, който всъщност тогава е бил самият наследник. И той става след това наследник на тази школа. Хван учи не само в Корея, той учи и в Япония. Изучава и там японски бойни изкуства. Освен това, той е характерно с това, че изучава и европейски бойни изкуства. Той е специалист и по бокс, и по джудо, има високи данове в тези области, и по айкидо, и по какво ли не. Обаче по нареждане на неговият роднина, който повлича цялата школа от Сеул към Пхеньян в Северна Корея, Хван се подчинява и се преселва в Пхеньян, където последствие става и професор в техните институти там по спортни неща и специално бойни изкуства. Той е автор на множество книги, които за жалост са засекретени и не може човек да се добере до тях. Но това, което всъщност учи той, е Тхе-кюн, или което сега е известно под името Тхе-кван-до. Той прекара 5 години в България, където следваше във ВИФ. Там ние се запознахме с него и той стана мой приятел. Той учили сина ми и той беше ежедневно в нас. След това и негови братовчеди, които беха тук в посолството, също идваха в нас, така че той самия смяташе, че ние сме една фамилия. Заради това казах, че той е мой събрат. Хван, не трябва да забравяме, че е бивш шампион на Азия по бойни изкуства. И е един от много голямите, да не кажа един от най-голямите познавачи на бойните изкуства в Азия. Основното нещо при него е, че всичко трябва да бъде цялостно. Нищо частично не води до никакъв резултат. Само цялостната работа води до резултат. А за да се получи тази цялостност, трябва да се обединят не само физическите упражнения, трябва да се вкара цялата жизненост на човека и цялата духовност на човека в едно. Ако това не стане, нищо не е постигнато. И не случайно в съвременните бойни изкуства с
се забелязва една страхотна деградация. Той се замина от България в 60-та година и дойде отново през 85-та година. И тогава аз му зададох въпроса, какво е впечатлението му от бойните изкуства в света, защото той обикалял целия свят. Неговото изказване беше, че има абсолютна деградация в бойните изкуства в света. И че това, което е било преди 40 години, сега вече го няма. И че това трябва да се навакса. Но тези, които тренират, не влагат всичко от себе си в това. Поради тази причина, защото не влагат, а търсят само частични резултати, до никъде не се достига. Хван смяташе, че бойните изкуства са инструмент за вътрешно развитие на човека и за служене на запазване на ценностите. А не толкова да ги превърнеме в спортно умение или пък в някаква показност или пък в някаква схема, чрез която ние да извличаме облаги. Хван беше категорично против това. Това, което аз съм наблюдавал от него, е, че той казваше непрекъснато, всичко трябва да бъде практично, а не някакви си теоретични разсъждения и теоретични практики. И при него беше постигнато едно нещо, което аз в никой друг не съм виждал. И това той го демонстрираше практически. Той можеше да бъде заобиколен от куп хора, които ще го атакуват, и всеки, и те имат право да правят каквото си искат. Във всеки момент, когато се опитваха да го атакуват, той вече беше зад гърба им и леко ги почукваше с пръсти по рамото, за да им покаже, че са много, много бавни. А когато следваше Авив и беше принуден да присъства и на уроци по бокс, той ми казваше изрично, казва, с тех не може да се боксира, защото те са безкрайно бавни. Живота, пуши си непрекъснато, не се смущаваш от нещо, пиеш или коли, не? Притежаваше тези качества. И той ми каза още нещо, което го запитах там за съвременното състояние. Казва, всички си мислят, че могат да движат ръцете си и краката си. Те не знаят как. И като е запознат с съвременните научни постижения, и той ги адмирираше и ги поддържаше, казва, сега вече се научихме да постигаме това нещо, което аз съм правил по 12 часа, с по-малко часове. Например, около 4-5 часа на ден. Но при него разгрявката беше няколко часа, не говоря за самата тренировка. И самия той казваше, че трябва всеки ден да се работи, защото мнението му за един от синовете му беше, че той е несериозен, защото ходил само три пъти седмично да тренира, което било тренировка за здраве, а не за усвояване на нещата. Така че тези неща са извънредно важни. Системна работа, бавна работа, упорита работа, защото не може иначе нищо да се постигне. Като при това трябва да се внимава върху всичко. Не можеш да тренираш нещичко, а същевременно да не занимаваш с останалото нещо, което не тренираш.
И най-малкото на внимание може да бъде фатално. Аз лично съм виждал как един друг кореец, който беше негов ученик и беше тук в България, при едно невнимателно движение Хван го удари и той светкавично падна в безсъзнание. Ударът беше невероятно лек, но ефектът беше моментален. И виновен за това беше не Хван, защото Хван знаеше как да си издържа ударите и какво да прави, че да не нарани никого, защото той беше и много добър човек, готов да жертва всичко за другите и да не иска нищо за себе си, но защото този, другият, не внимаваше. За миг му се отвлече вниманието и последва ударът в лицето. Удар с крак. Не става дума за удар. Бойно изкуство. А той беше много скромен човек и мълчеше за разни работи. И едва когато си тръгваше, ме извика един ден в залата и ми каза: ела да ти покажа някои неща около джудо. Той знаеше, защото той присъстваше на всяка тренировка, която аз водех по джудо. Оказа се, че той е висок дан по джудо. Само че си мълчеше през цялото време. И само последния ден дойде да ми каже някои важни работи, които аз трябваше да знам. Освен това, той беше готов и да сподели опита си. Отначало аз тренирах с него, а после той ме караше да седа до него и да наблюдавам другите и да ми каза точно какво става, за да добия педагогическият опит за преподаване. Така че тази история не е никак проста. Никак не е проста. И трябва да се съчетаят умът, духът и тялото в едно цяло. Иначе нищо няма да излезе. Но стига съм говорил за Хван. За него може много да се говори, но няма смисъл.